Ей банда, аз съм Слави и днес сме се събрали да направим едно ревю на DJI Avata 2, най-новия дрон на DJI от FPV серията. И ако останете до края на това видео, не само unboxing, а ще направим едно сравнение в размерите между DJI Avata 2, DJI 1 и мини серията. Нека преминем към отварянето на DJI Avata 2. Той идва с доста готина чанта. На първо четене изглежда доста готина, има странични джобове и е от доста добър материал, както винаги DJI не се е изложил и това си е плюс. Нека преминем към отварянето на самия дрон. Нека започнем с какво има тук в горния джоб. Това е именно 4 резервни перки, указания, лещи, кабели и това мисля, че е нещо за хедреста. Нека преминем към батериите. В случая 3. По-интересното сега в момента е с този вид батерии е самото зарядно. За първи път в FPV серията на DJI представя такова зарядно обменяне на енергия между батериите. Тъй като знаете, че особено в FPV батериите никога не се изразходват до края, DJI представя това ново зарядно и ако имате две батерии по 30% и една от 40%, ще прехвърли енергията от двете 30 към 400, което е доста добре. Аз съм много развълнуван да пробвам това ново зарядно. Изглежда много готино, тъй като толкова пъти с Avata 1 се е случвало да съм някъде навън и всичките батерии да имат по 20-30% и нищо да не мога да направя по въпроса. Това е доста добър вариант в момента, който може да ви осигури допълнително, може би, една батерия. Нека преминем към очилата. DJI Goggles 3 с новия headrest и камери отпред. Те не се различават много от Goggles 2, като изключим този headrest и двете камери отпред. От ютубърите, които съм гледал, много хора казват, че е почти неизползваемо. Става въпрос за камерите отпред, но аз ще ви уведомя в едно от следващите ми видеа. Очилата са стабилни, изглеждат готини. С градена батерия са, не са като Goggles 2, по-скоро като Goggles Integra, което не е много голям плюс, тъй като аз с Goggles 2 имам две батерии, които знам, че ще ме изкарат страшно дълго време, не трябва да се притеснявам поне за очилата. Тук имате само един заряд, още не знам колко държи, но ще ви уведомя в едно от следващите ми видеа. И нека преминем към дрона. DJI Avata 2, ето това представлява самия дрон. Изглежда доста добре на първо четене, но има доста положителни и негативни коментари относно този дрон. Има 1500 видеа в YouTube и аз ще ви кажа колко съм доволен и ще направя едно сравнение между DJI Avata и O3 с DJI Avata и O4. Може да видим разликата в качеството на камерата. 1,3 сензор. Също така казват, че е по-чуплива от DJI Avata 1, но това ще стане ясно в бъдеще. Надявам се да не разбера по най-лошия начин. Това е Motion Controller 3, което е най-новата джиджавка или по-скоро третата поред джиджавка тази година. По-малка е, аз имам Motion Controller 2. Готино е, има доста автоматични функции, като flips и така нататък. Ще направя едно бъдещо видео за това как работи точно този Motion Controller. Аз лично не съм привърженик, но ако тепърва навлизате в FPV зоната, това ще ви помогне страшно много да се ориентирате точно как лети самия дрон. Изключително хубаво е, че DJI предлага точно това. Аз лично предпочитам Remote Controller, тъй като ти дава опцията да летиш в Manual Mode. Това е само Normal и Sport Mode, но пък изключително е хубаво, че идва с нещо, с което може да се лети. За съжаление, трябва да се закупите допълнително това нещо, за ако искате да летите в Manual Mode и жестоко ви препоръчвам първо да се упражнявате в някой симулатор. Steam е пълно с FPV симулатори, но когато си закупите самия дрон, веднага може да почнете да лети с това и е супер лесно, абсолютно всеки може да го прави. Защо не е страшно, има всякакъв вид опции за стоп, може да летите назад, напред, нагоре, надолу с джойстика, изключително е готино направено, но пълната тръпка е това, но най-опасната. Иска доста повече скилс и доста повече умения, за да летите в Manual Mode с този дрон, за съжаление.
Преди да продължим с ревюто и направим сравнение в размерите на DJI Avata 2 и DJI Avata 1, искам да ви вмекна едни, според мен, почти наложащи се екстри или аксесуари, които трябва да си закупите по мое лично усмотрение почти задължително, ако искате да имате добро качество на картината, също така и защитите своя дрон от по-бързо счупване. Аз на моите всички DJI дронове имам Keya Refresh и съм страшно доволен. Налагало ми се да го ползвам поне 5 пъти и DJI Keya Refresh в последно време имат нова програма, която даже не ти искат дрона да го видят. Просто ти пращат чисто нов до ден-два и ти в същата кутия връщаш стария, което за мен е доста добре. За сумата от 60-70 евро, според мен е доста добре се заслужава, особено с FPV дроновете DJI Avata 1 и DJI Avata 2. Нека преминем към аксесуарите, които аз широко и горещо препоръчвам. Това на първо четене бърза SD карта. Препоръчвам SanDisk Extreme Pro. Аз с абсолютно всички мои дронове ползвам тази карта и съм страшно доволен, независимо дали ще вземете от 128 или 256 гигабайта. Това вече е личен избор, но жестоко ви го препоръчвам. Не може да сложите всяка карта в този дрон, за съжаление, трябва да е бързо скоростна. И това е според мен най-добрата карта, която може да намерите за този тип дронове, за да нямате проблеми. На второ място DJI Avata ND Filters. ND филтрите се слагат на DJI Avata, било то на 1-2. Хората, които са запознати повече с фотография, знаят абсолютно за какво става въпрос. Съм специалист, но набързо бих ви казал за какво се ползват. Тъй като този дрон е бързо скоростен, за да имате така наречения Motion Blur, когато летите в близост до предмети и близост до земята, тези ND филтри ви помагат да направите правилните настройки на дрона и когато ги сложите, се получава точно този Motion Blur, който е най-близък до човешкото око ефект. Следващото нещо, което ви препоръчвам от аксесуари, е да си вземете бъмпари. Нарочно си взех точно тези за този дрон, тъй като всички казват, че е доста по-чуплив от DJI Avata 1 и за първите полети задължително ще си ги сложа. Аз си ги закупих от AliExpress, идват доста бързо и изглежда доста добре. Също, което жестоко ви препоръчам, тъй като аз губих една батерия на DJI Avata 1, намерих дрона, но не намерих батерията. Имат много гаден навик тези батерии да еджектват. Това значи в полет се удря дрона в земята, батерията излиза, нямате бип, нямате как да намерите дрона, не знаете къде е, не можете да включите опциите за да го намерите, като Turtle Mode или бипа, който ви показва къде е самия дрон отдалече. Аз задължително си взех този аксесуар, тъй като не смятам да имам същия проблем, да загубя още една батерия. Батериите не са ефтини, в порядъка на 100 и няколко евро са, така че задължително според мен трябва да си вземете нещо такова. Това вече е личен избор, може да го направите, може и не. Аз ви казвам, че загубих една батерия на DJI Avata 1 и точно заради това имам такъв стопер и на нея. Но задължително имам този Battery Protector. Жестоко ви го препоръчвам и тук. И нека преминем към сравнението в размерите на двата дрона. На първо четене Avata 2 е по-нисък от Avata 1. Може да видите сравнението между двата дрона и също така е по-широк обаче. Не с много, но не и с малко. Може би с около 4-5 см от всеки край. Също е по-дълъг. Според мен най-големия минус на този дрон е yaw spin или както се нарича yaw tumble. Но за съжаление не можаха да поправят тази грешка в този дрон, която беше доста голяма в този дрон. Ще направим едно сравнение между двата дрона и също така каква е разликата между FPV серията и камера Drones като Mini, Mavic и може би ще направим едно сравнение с истински FPV дрон. Това е доста добра идея, тъй като аз имам SpeedyBee, които са Bind and Flight FPV Drones, които са доста по-различни от тези двата, но това е за сега в това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, абонирайте се, за да може да видите повече такива видеа. Много ще се радвам да ви отговоря в коментарите. Пишете относно настройки. Може да направим едно такова видео. Пишете относно Manual Mode, Sport Mode, скорост и надявам се да съм ви бил полезен и да сте научили нещо днес. Благодаря ви. Абонирайте се.